историческия парк и средновековния събор. Господин Михайлов, по-рано през деня днес поделихте, че има разцепление в партията или най-вероятно има разцепление. Обяснете какво точно се случва. За че някой обяснете изходите. Това, което се случва, ние го казахме и с полковник Марков от няколко дена. Има невероятни атаки, които целят първо да изкушат един човек с невероятни предложения, финансови и властови. И второ, вече отиват от заплахи, които включват компромат и дори живота на даден човек, съсипване на неговия бизнес. И тогава границата става много голяма. От една страна ти предлагат пари, от друга страна ти предлагат унищожение. И тук не е просто един човек да се полакоми за парите, но от смъртта и живота той избира живота. Един вид така идва по-примамливо става предложението. И е възможно и в нашата група да има нещо подобно и ще обясня защо. Значи, вчера се е гласувало едно решение, в което наши депутати са подкрепили член на комисия на ГЕРБ. Понеже в момента и ние правим вътрешно разследване да видим как се е случило това нещо, защото те са се заблудили по някакъв начин. Ще кажа защо са се заблудили. В началото на парламента ние можеше да говорим с всяка парламентарна партия, понеже тръгваме от нула и изграждаме взаимоотношения. Взаимоотношенията обаче се изграждат на база доверие, етичност и коректност. Когато от някоя партия се мъчат да те заплашват или да те подкупват, от водещите две партии, водещите две не знаем, парламентьорите се представяха, прехвърлят топката от водещите две партии, значи това са ГЕРБ и ДПС. Ние с тях вече преминаваме в друга позиция. Не може да има правилно решение, което е взето от престъпник. И тук не искам да обидя всички депутати на ГЕРБ, а да видим дали ГЕРБ и ДПС ще направят така, че да излъчат хората, които са направили това нещо, защото в една парламентарна република, в Европа, в Европейския съюз, не може да се случват неща, които се прилагат в африканска или латиноамериканска държава. Нека да включим в разговора и вашите колеги, депутати Красимира Катичарова и Дарин Георгиев. Какво ще споделите вие за разцеплението, което евентуално ще стане? Първо е изключително некоректно да се казва, че има разцепление или разцепление ще стане. Това, което трябва да се отбележи в случая е, че намираме гласуването в парламентарната ни група по отношение избора на председател на Временната комисия за изработване на правилник за работата на Народното събрание се случи така, че днес го оценяваме като грешно. Защо го оценяваме като грешно? Защото с оглед на последните събитията от последните дни и опита за натиск върху членове на нашата партия, ние преценяваме, че нашата предишна презумпция да търсим и да работим по градивни и добри за българите и за България цели от всички парламентарни групи, тези действия показват, че ние с две от групите няма как да работим заедно по никакъв повод, защото принципите, които са ни довели в Народното събрание, е да бъдем верни на хората, които ни изпратиха точно там. Така че, повтарям, даже натъртвам на това, че разцепление няма в парламентарната група на Величие, нито се планира такова. Ние търсим истината и оставаме верни на морала. Ако трябва, ще стигнем до края. Господин Георгиев, след това, което чухме, ще подкрепи ли партия Величие евентуален мандат на ГЕРБ-СДС, който ще бъде? След обстоятелствата, свързани с заплахите, с опитите за подкупване на наши представители, ние заявяваме, с терористи не преговаряме. Ние намираме тези техни действия за твърде крайни и с тях не може да намерим диалог от тук нататък. А от тук нататък ще бъдете ли градивна опозиция в рамките на този парламент? Разбира се. Благодаря ви за този разговор. Както чухте, разцепление за сега няма в партия Величие, но конкретно за събитието, което сме тук по-късно тази вечер, ще предстои празничен концерт, а наситената програма на средновековния фестивал ще продължи през сутрешния ден.